Крас, елай тук. Ах, как нямам батерия. Елай тук. Крас. Елай тук. Седни долу. Не, седни долу. Имаш ли? Тук до багажите ли точно Ела нещо? по-наблизо. Не знам дали снимам в момента. Ако има червена точка на дисплея, значи снимаш. Дали през дисплея, не през това. Не, няма червена Дай да точка. видя. Дай. Не. Една точка не е ли за малки Няма деца червена забранена? Айде, красава. Сядай. Айде, Една папа. точка. Оп! Първа топката изяде. Айде, Лиляна, папа. Пускай ги. Оп! Айде, давай! Бързо лъд. Да. Да. Газ. Кой ще изяде? Махни им поводите. А, не жадеме. Който му маже. Айде, Либре! Давай! Тичи! Либре, ела. Хайде. Деника не се отказва обаче. Хайде, Либре. Хайде, Майя. Виж. Са по-лапки.